Добър ден! Уважаеми приятели, намираме се в град Кермен, на центъра до кметството. От колко време живееш тук? Кажи си името, моето момче. Панко, точно. Панко. От колко време живееш тук? Година и 4-5 месеца. Не година, тук, на улицата. Да, аз бях там. От година живееш тук? Да. През зимата? Тук? През лятото? Да. На скамейките? На скамейките. Да. А тук няма скамейки, няма дъски. Ти къде лежиш, моето момче? Я кажи тук. Тук не може. На скамейките ли? Има ли някой, който да ти обръща внимание, да ти казва добър ден, да ти донесе храна? Мариана идваше, Коя Мариана? Тая дебел. Дебелта Мариана. И тя съдбата е долу горе като твоята. Ами ти къпан ли си? Кога си видял вода? Кога си видял сапун? Аз минавам от тук, а и аз съм жител на град Кермен, минавам от тук и виждам, ти постоянно лежиш тук по плочките. При Петър не се издържа. Моля? При Петър не се живее. Там отделен въпрос, при кой живееш. Твоята съдба ти си е решил. Ама към властта обръщал ли си внимание? Оплаквал ли си на някой? На кмета? На социалните? Да. И какво са ти казали на тебе? Да отивам в старчески дом. Тъй. По-добре взема си копая гроба. Ти можеш ли сам да отидеш в старческия дом? Как ще отидеш с тези патерици и с тези... Аз виждам как вървиш. Ти въобще не си... Айде. Какво правят? Ако съм там, в старчески дом, се позна и край. Това е. Няма да се познеш. Там има социални грижи, има държава. Ти нали си българин, нали имаш лична карта? Имам. И как така живееш? От колко време живееш тук? Има един месец. Не, каза той колко време живее. И как мислиш да живееш така? Ние все пак се намираме в Европа. В 21 век живеем. В град сме. Някой тук от местната власт не ти ли обръща внимание? Петър ма изпъди къде да... Кой те изпъди? Петър. Кметата изпъди. Защо? Петър те изпъди. Петър отделно. Вие лични отношения имате. Ами сега към властта не си ли се обръщал? Аз тук виждам, че има социални грижи идват, дават помощи, дават пари за дърва, дават манджа. Сега срещу изборите трябва и ти да гласуваш, че си гласоподавател. Защо така? Ама ти ли сам си решава съдбата или... Не решавам аз. Кой трябва да... Според тебе, кой трябва да ти помогне? Дигни се главата да могат да те видят хората. Така. Да. Всеки, ма не и аз. Всеки? Да. Ти виждаш, че... Ти имаш ли информация кой как живее? Държавата помага на много хора. Има такива организации, европейски организации. Не си ли се обръщал към тях? Не. Дигни се главата да могат да те видят. Така стани малко. Да. Кажи отговорно. Ти ли си решава съдбата или си безпомощен? Направо съм сел на камък. Това е. Защо на камък? Къде е камъка? Вината в тебе ли е или? Не е у мен. Не е от тебе. Къде я виждаш вината ти, Панко? Трябваше да бях останал гълбо, но майка му обърка и това е. Той са семейни проблеми. Към държавата обръщал ли са? Към властта обръщал ли са? Той всеки го има. Те са семейни проблеми. Нещо, знаеш ли да пишеш, знаеш ли да четеш? Да. Знаеш, защо не си правил жалби? Не си ли търсил помощ от някой да ти помогне? Да, кмета колко пъти казва да ми дава който си вика няма. Защо няма? Да. Аз виждам, че някои хора ги настаняват там. Ти гласуваш ли? Да, гласувал съм. Гласуваш, нали? Законен си гласоподавател. Ако аз намеря някоя организация да ти помогне, би ли ми повярвал на мене? Нали ме познаваш кой съм? Да. Кой съм аз? Стой. Така. Или имаш собствена амбиция тук да живееш? Кажи истината каква е. Тук не става. Не става, разбира се. Ти куче няма да живее. Аз виждам тук по скамейките
Не вярвам някой да не ти обърнал внимание, но всеки минава с миродавност край тебе. И защо така, Панко? И как ще я караш? Доде е писано. Доде е писано. Доде е писано. То на всеки доде е писано. Искаш ли някой да ти помогне? Аз ще го пусна този репортаж по телевизията. Ако дойдат журналисти, ще им отговориш ли? Ще ги запиташ ли? Защото в България има милиарди, има милиони. Мисля, че би някой ти помогнал на тебе да живееш тук ти. Погледнете обстановка, уважаеми зрители. Погледнете къде живее той момче младо. Погледнете. Може ли да станеш да те видя в какво състояние си? Аз ще го пусна. Я мръдне тук 1 метър. Той, уважаеми зрители, приятели, това е в град Кермен. На центъра се намираме. Да, ето. Това е съдбата на България, това е съдбата на той момче. Ако някой може да помогне, моля, свържете се с нас. Панко, ще бъдеш ли благодарен? Да. Ще бъдеш. Някой дава ли ти нещо? Аз взех пари. Взе пари? Колко пари взема? Там за дървата. За дървата. Това са си неща. Ама ти дървата, ти тук печка нямаш. Да. Къде ще ги сложиш тези дърва? Как ще живееш тъй? И ти не знаеш. Дано някой да ти помогне. Аз ще го пусна по телевизията този репортаж. Ще бъдеш ли благодарен, ако някой ти помогне? Ще бъдеш, разбира се. Колко си годишен, Панко? 42. 42 години. Роден си с паралич? Не. Не? Бях здрав мъжет, не. По наследство. Аз познавам. Благодаря ти за достоинството, че показа, погледни тук, погледни в камерата, че показа на хората какво представляваш и не се страхуваш. Ще бъдеш щастлив, разбира се, и аз, ако някой ти помогне. Така, може ли да живее един нормален човек? И никой минава ми край него и никой каза Панко, нали така? Виж колко хубаво момче си. Благодаря ти, Панко. Благодаря ти. Благодаря на зрителите, ако някой има да ти помогне. Благодаря. Така. Да ви покажа, уважаеми приятели, по-далеч, къде живее този наш съгражданин. Ето тук колко време вече живееш? Там. И там, да. И тук аз и там ще те снема утре. Да. И до кога мислиш да живееш така? Не знам. Ще кажеш ли нещо? Някой нещо ще каже ли? Ти колко време го виждаш, моето момче тук? Доста време го виждам тук. Колко време? Вече няколко месец живее и тук. Без да му обърне никой внимание. Наистина, без никой да му обърне внимание. Как може такова нещо? Ти, моето момче, виждаш ли го? Да, аз. Колко време? Преди 1 месец. Преди 1-2 месеца. А би ли му помогнал с нещо? Да, аз винаги му помагам. Помагаш с какво, моето момче му помага? Купувам му Хляб. вода. Браво, моето момче. Браво. Вода му носите, да. Дори бяхме видяли и Чичо му. Това, да, Чичо. Който каза, че му е взимал парите, количката, взимала пари от него за ракия, за цигари. Чичо му? Да. Браво. Чичо му. От този човек му взима парите? Да, бяхме говорили с него да му ги върне, защото човека не е в добро състояние. Казахме го да го вземем в тях, той се кара, псува го на майка. Чичо му? Да, която е умряла, той го псува, посяга му да го удря. Дори това момче е свидетел с мен беше. Значи този човек е изгонен с една дума. Изгонен. Изгонен, да. Заплашвал го е с нож. Защо според тебе никой не му обръща внимание? Властите, държава имаме, все пак живеем в европейски. Да. Защо никой не му помага? Не знам. Не знаеш. Ти знаеш ли, моето момче, нещо за него? Кажи нещичко, каквото знаеш. Виждаш го тук често. Да. Помагал ли си му? Да, доста пъти съм му помагал до магазин, нали? Да. Хора до магазина, хляб, нещо. Помагал съм на човека, като имам... Каквото можеш. Да. Каквото можеш. Каквото мога му помагам. Добре. Хубаво. Съчувстваш му, ама не можеш друго да му помогнеш.
Не мога все, още не съм на години. Разбира се. Ами, защо административно не му помогнете да напише жалба до кметството, до социалните? Защо? Как тъй? Нямате информация. Да. Просто го съжалявате, но да, добре. Добре, да сте живи и здрави. Панко, ако можем да ти помогнем, моето момче, аз по телевизията ще го пуснем този репортаж. Той е около 10 минути. Жив и здрав бъди, дано оцелееш. Айде.